постъпи, че съм провокли нещо да покажа емотикони за деца, малко по-различни от обикновените, които ги има ето тук в Skype. Ето тия са обикновените, но знаете има други finger, smoking и ще ви покажа този сайт. Това е май официалния сайт на Skype, ето го. И нека започваме с първата. Тия тук са обикновените. Започвам с тези, които не ги знаете. Добре. Smoking, мисля, че го знаете. Drunk. Ето го. Пиян човек, пияница напил се. Роб го знаете, Тойово. Това е някакъв човек, който гали кучето. Също вика, да. Ето го кива и гали кучето. Роб го знаете, Headbang. Ако учите правилно. Този си удря главата в стената с малко че строш. Голяма работа не пука. Бък. Боболечка, умряла боболечка, полумряла боболечка, сега ще ви кажа. Обърната боболечка. Полупарти. Това не помня какво беше. Да, човек, който танцува, гол падам пояса, но се вижда на работа, но тук не се вижда. Talk to the hand, това го знаете. Идея. Идея. Получавате идея на нещо. Лампчета ви светва. Шиповца, кеткотка, байк. Колело знаете го мисля. И накрая дог, куче. Мисля, че това го знаете. И това са по-различни емотиконки. За да децата му, ако не ги знаете, от тук си ги пишете. Например на Куба знаете. Куба, Камбония, Чад, Костия, Франц, Козан, Корея, Арти, с пример с това Казахстан знаете. Няма да пишем, само ще го копирам, вие си видите после. Ето само това е Казахстан. Или пък на това, на Монголия. Флаг МН. Това е всичко от мен, да много ви харесало. Ай, чао и